Здравейте, аз съм Диди, това е моя нов клип, надявам се да ви хареса. Етът ще ви трябва едно шише, купичка с брашно, ножица и 4 балона. Започваме като пъхнем една фунийка отгоре. След това взимаме купичката с брашно и я сипваме в фунийката. Ето. След това може да си помогнем с едно шишче и започваме да ръчкаме брашното, за да може да влезе по-лесно в шишенцето. Ето, започва да навлиза и така продължаваме да ръчкаме, докато не излезе цялото брашно от фунийката вътре в шишето. И ето вече сме готови и махаме празната фунийка и шишето ни е напълнено. След това започваме като надуем този балон. И ето, вече е надут. След това започваме като навиваме балонът. Ето така, докато се навие. След това започваме като вземем този балон, който го навихме преди малко. Важно е да е навит, иначе въздуха му ще падне, докато още не сме го сложили. И го слагаме на шишето. Ето. Готово. И ето, той се прави така. И ето, след като сме го сложили, държим ето тук и обръщаме. И брашното от шишето трябва да падне в балона. Можете така да стискате. И ето, брашното вече е там. След това хващаме тук долу и махаме балона от шишето. И започваме да го спускаме лека по лека, само за да падне малко въздухът и да остане само брашното. Ето, започва да се смалява. Трябва да внимавате, за да не излезе и брашното. Ето, моето брашно се вижда. И ето, даже ми фръкна малко брашно на масата и ето вече се е стиснило. След това взимаме ножичката и срязваме горната част. Напъхваме брашното. Трябва да срежем цялата горна част. Може да фръкне малко брашно, но ето. Още малко. И готово, може би още малко. Трябва да стане само като балонче, като малка топчица. Ето. Ако падне брашно, не се притеснявайте. Тук още малко остана. И е готово. Махаме излишното количество брашно. И ето малкото топче. След това го махаме на страна и взимаме другите балони. И срязваме и техните горни части. Ето. И ето горните части ги махаме и взимаме отново това топче.
След това ги отваряме, даже може още малко да ги клъцнем, за да бъде по-голяма дупката. Хубаво е да са един и същи цвят. След това отваряме и слагаме отгоре, така че да не пропуска брашно. А за всеки случай ще сложим и другия балон, който също ще изрежем още един път. Ето. И го слагаме върху дупката на този. И вече е готово топче. И може за украса да сложите един балон в друг цвят. На него му срязваме също горната част. След това му срязваме страничната част. То трябва хубаво да го срежем, ако искаме да бъде красиво. То. Ето, срязахме страничната част. След това срязваме и долната. А после и другата странична част. Ето. А после сгъваме балона, ето така на две. И пак срязваме отстрани. И ето го. Можете да срежете колкото си искате. Аз мисля да го срежа още малко. Готово. Може би още малко от тук, за да бъде по-красиво. Все пак искаме да ни бъде красиво топче. Ето. Готово е. След това отваряме тази част, която изрезахме, може и всяка друга. И слагаме отгоре на топчето. И ето, имаме си красиво малко топче за игра. Можете да играете с него в морето или в басейна и няма да излезе брашното от него. И е мекичко и можете да си го правите в каквито форми искате. Надявам се клипът ми с това топче да ви е харесал и вие можете да си играете както си желаете с него. До друг